Здравейте, приятели, брати и сестри. Чувате ли ме така? Ако ме чувате, може да дойдете по-наблизо. Имам място. Радвам се, че можем да сме отново заедно. Тази вечер исках, все още искам да говорим за темата на притеснението в живота ни. Защо се притесняваме, за какво се притесняваме, как решаваме този проблем. И искам да ви го споделя преди да започнем, за да мислите. За да мислите кои са не неща, които, с които вие се притеснявате и всъщност защо ги има в живота ни и как се справяме с този проблем. Да мислим върху това, докато пеем, докато четем Словото и докато размишляваме. Ще започнем с песен 337. Наслада си Боже за моята душа. Нуждаем се от Тебе, Господи Исусе,
45. Поглеждам към хълма, откъдето е помощта ми. Чаках с търпение Господа, и Той се преклони към мене и послуша вика ми. Изведе ме от тъмната яма, изсмие ме и отдаде, и постави ми скала на сърцето ми, и утвърди стъпките ми. Сложи още в устата ми нова песен, хваление на нашия Бог. Мнозина ще я видят и ще се убоят и ще уповават на Господа. Блажение онзи човек, който възлага упованието си на Господа и не уважава другите нито мир, които обича да лъжи. Господи Боже мой, Ти си сторил много чудеса и Твоите мисли за нас не е възможно да ги изложи някой пред Тебе. Ако бих поискал да ги изявя и разкажа, те превишават всяко преброяване. Жертва и приноси няма за поколение. Отворил си уши, си издарени приноса в кара и не си поискал. Тогава рекох, ето дойдох, в свитъка на книгата е писано за мен. Драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля. Да, законът Ти е дълбоко в сърцето ми. Прогласил съм правда в голямо събрание. Ето, не съм въздържал устните си, Господи, Ти знаеш. Правдата Ти не съм скрил в сърцето си, верността Ти и спасението Ти съм изявил. Не съм отдалил Твоето милосърдие и Твоята изцена е от голямо съграване. Господи, не задържай благите си милости от мене. Твоето милосърдие и Твоята истина нека ме пазят винаги. Защото са ме окръжили Ти възбройни злини, устите нека ме беззаконията ми.
помогнеш. Не, не се постарай да се смъртят всички всички, оние, които да се слушават и да е поговорят. Нека се обърнат назад и се опозорят, оние, които желаят в злото ви. Нека се смутят поради срама си оние, които ми думат ох, ох, ох. Нека се радват и се смеят и древни всички, които те търсят, оние, които обичат спасението ви. И нека казват винаги, за да се величаеш Господа. Аз съм сиромаш и немощен, но Господ се грижи за мен. Помощ моя и избавител мой си ти, Боже мой, да се не забавиш. Би ми предложил да предложите някоя любима песен ваша. Сега е момента. Няма никой като те. Има, няма друг като теб, да, знаете. Всеки в шатъра му. Йоан разби филистимската стража, Юнатан разби
беше в Гавая, и филистимците разбраха за това. А Саул извести с тръба по цялата земя, като казваше: нека чуят за това и евреите. И така, целият Израел беше известен, че Саул нападнал филистимската стража и че Израел бил намразен от филистимците. И народът се събра в Галгал да следва Саул. А филистимците се събраха да се бият с Израел. 30 000 колесници и 6 000 конници, народ на брой, като пясъка край морския бряг. И излязоха и разположиха стан в Михмас, на изток от Ветавен. Когато израелевите мъже видяха, че бяха притиснати, защото народът беше в опасност, тогава хората се скриха в пещерите, в гъсталаците, в скалите, в проломите и в рововете. Някои от евреите преминаха Йордан към Гадовата и към Галаадската земя. А колкото до Саул, той беше още в Галгал и целият народ вървеше след него с трепет. Саул чака 7 дни според определеното от Самуил време, но понеже Самуил не беше дошъл в Галгал и народът се разпръскваше, Саул казва: донесете тук при мене всеизгарянето и мирните приноси. И той принесе всеизгарянето. И щом свърши принасянето на всеизгарянето, Самуил дойде. И Саул излезе да го посрещне и да го поздрави. А Самуил каза: какво направи ти? Саул отговори: понеже видях, че народът се разпръсваше от мен и че ти не дойде в определеното време, а филистимците се събраха в Михмас, си казах: сега филистимците ще ме нападнат в Галгал, а пък аз не съм отправил молба към Господа. Затова дръзнах и принесох се изгарянето. Самуил каза на Саул: безумие си извършил ти, че не си спазил повелението, което Господ твой Бог ти заповяда, а Господ щеше сега да утвърди царството ти над Израел до века, но сега царството ти няма да устои. Господ си потърси човек според сърцето си и не го определи да бъде цар над народа му, понеже ти не спазил това, което Господ ти заповяда. Да се помолим. Благодаря ти, Господи, за словото, което отправяш и тази вечер към нас. Моля те да благословиш сега, да дадеш да разбираме това, което искаш да ни кажеш, и наистина да търсим Твоя мир и да изпълняваме Твоето слово и Твоята воля през всеки един ден от нашия живот. Амин. Може да седнете. Избрах тази тема за притеснението тази вечер, защото съм мислил не малко за нея. През годините имало редица неща, за които съм се притеснявал, някои по-сериозни, някои не чак толкова, но някакси, мислейки за пътите, в които съм се притеснявал, не мога да се сетя за момент, в който това ми е донесло нещо добро. Си мислех какво представлява притеснението, защо идва към нас, откъде идва, ние ли можем ли да го владеем, не можем ли, зависи ли от нещо извън нас, и такива въпроси. Не знам вие, но във вашия живот, аз не вярвам, че има човек, който да живее без да се тревожи за нищо. Все има неща, за които мислим, за които се тревожим. Но някак си, когато това стане фокус в нашия живот и заеме по-голяма част, отколкото му се полага, някакси решенията, които взимаме на базата на това притеснение, в повечето случаи са грешни. И тази вечер ще разгледаме няколко пасажа. Аз прочетах единия сега от живота на Саул. И мога да кажа, че горе-долу това, което ми направи впечатление от първа книга на царете, от 9 глава до 15 се говори за Саул, и на почти всички места, където се казва, че той нещо не е направил както трябва, е било свързано с това, че той се е притеснявал. Това, че се е страхувал или че се е притеснявал за нещо или заради хора, което всъщност го е накарало да вземе грешно решение. И преди да разгледаме неговия живот, обаче искам да въведа и изобщо да ви кажа, да помислим за това. Аз поне съм разделил притеснението на 4 вида, в зависимост от това, откъде идва.
Първият вид, разбира се, е притеснение от обстоятелствата. Нещата, които ни се случват. Понякога се тревожим за тях, нямаме, не са в нашия контрол и почваме да мислим как ще станат, как ще се реши този проблем. И това е притеснението от обстоятелствата. Нещо, което прочетахме в текст. Втория вид, ще ви спомена сега и после ще ги разгледаме по-подробно. Втория вид е притеснението от хората. Какво ще си кажа, какво ще мислят те за мен, ако нас направят така. И това притеснение понякога може да е толкова силно, че да определя много от нашите действия и нещата, които избираме в нашия живот. И ще прочетем една история, която говори за това, че Саул се притесняваше и от хора и разбира се, това му донесе лоши плодове. Разбира се, споменем и решенията, но като ги разгледаме по-подробно. Третия вид притеснение е притеснението от греховете ни. Тоест от неща, които вършим и не са както трябва. И някакси нещо в нас, съвестта ни, говори, че нещо не е както трябва. И за това има решение. Четвъртия вид притеснение, който го няма в книгата на царете, на който исках да споменем и също да говорим с Божията помощ, е притеснението от лукави. Злите си. Това е когато няма привидна причина, защо да се няма нито обстоятелствата са такива, нито има някакъв грях, който може да се сетим да сме вършили, нито хората около нас ни притесняват, но пак има нещо, което ни тревожи. И затова от този вид притеснение, мисля, че също си струва да поговорим. Мислейки за Саул, ще ви преведа накратко през някои от главите от книгата на царете, първа книга на царете и това как той реагира на нещата, които се случват в живота ни. Първо е 9 глава. Там се почва да се говори за него. Ослиците на баща му се изгубват и той тръгва да ги търси. И след като обикалят дълго време с един слуга и не ги намират, се озовават в земята Сур. И Саул там 5 стих, това е на 9 глава, първия на царете, 9 глава, 5 стих казва, а когато стигнаха в земята Сув, Саул каза на слугата, който беше с него, нека да се върнем да не би баща ми да престане да мисли за ослиците и да започне да се тревожи за нас. А слугата отговори, ето в този град има един Божий човек, който е на почет. Всичко, което казва, непременно се сбъдва. Нека да идем там, дано той да може да ни каже нещо за това, заради което пътуваме. Саул каза на слугата си, но ако отидем, какво да занесем на човек? Хлябът в съдовете ми се свърши и нямаме подарък да занесем на Божия човек. Какво имаме? Слугата пак отговори на Саул, ето в ръката ми има четвърт сребърен сикъл, който ще дам на Божия човек, за да ни покаже пътя. Всъщност, Саул на два пъти предлага да се върнат при баща си. Първият път, защото се притеснява за него, че той се тревожи. И втория път, защото нямат пари да дадат на Божия човек. Това беше Самуил. И всъщност ще кажа, добре, тези неща са нормални да се притеснява за тях. Обаче, като четем по-надолу, виждаме какво казва в 15 и 16 стих. Това е когато Господ говори на Самуил какво ще стане. И той му казва, а Господ беше открил на Самуил един ден преди да дойде Саул, като беше казал, утре по това време ще изпратя при теб един човек от Вениаминовата земя. Него да помажеш за цар от народа ми Израел и той ще избави народа ми от филистимците. Аз погледнах благословно към народа си, понеже викът им стигна до мен. 15-16 стих. Всъщност, Господ казва, че ще прати Саул да дойде при Самуил и неговата воля и план беше тогава да помаже Самуил, да помаже Саул за цар. А в същото време Саул, разбира се, без да знае изобщо за тези неща, се притесняваше за други неща и не искаше да отиде. Всъщност предлага на два пъти да ти добре, че беше слугата, някакси да каже, ела да отидем при този Божия човек. Ние знам, че Бог си има начини да върши неговото дело, но понякога си мисля, че дори без да знаем, притеснение от нещата, които се случват, ние
реално отиваме в другата посока, не да вършим неговото дело. И тук това е много интересен пример. Знаете, народа си поиска цар, Самуил помаза Саул за цар, но не знаеше никой освен самия Саул. И след това му беше казал да слезе при него в Масфа, за да го представи пред народа. И това е 10-та глава. Се бяха събрали целият народ. 20-22 стих говори следното. Когато Самуил накара да се приближат всички израелеви племена, жребият определи Вениаминовото племе. И като накара да се приближи Вениаминовото племе според семействата си, бе определено семейството на Матри, а жребият определи Кисовия син Саул. Но като го потърсиха, не можаха да го намерят. Затова се допитаха пак на Господа, човекът дошел ли е вече тук? И Господ отговори, ето, той се е скрил между вещите. Може да предполагаме защо се е скрил, но на мен много ми прилича пак на притеснение. Всъщност, Господ не го обвинява за това, че се притеснява, но някакси това, което явно имаше в сърцето на Саул, нямаше това упование в Бога и това желание да изпълни волята му, а оставаше място на притеснението от хората или от обстоятелствата да определят неговите решения и в случая да той се беше скрил пак от Божията воля, да бъде помазан за цар. Значи, че може би със сигурност не е било лесно. Библията продължава нататък и след това ще говорим и за добрите примери. Следва текста, който прочетахме в 13-та глава. Там е един ясен пример на притеснение, което идва от обстоятелствата. Бяха се събрали израелтяните да се бият с филистимците и явно, че филистимците бяха много по-силни. И целият народ се оплаши. Самуил беше казал на Саул да чака, докато дойде, за да принесат жертва. И Саул чакаше. Успя да чака 7 дни. Но някакси, виждайки, че народа се разпръсва и че филистимците вече се готвят да нападат и идват при тях, се оплашва и дръзва да принесе жертвата. Нещо, за което след това Божието слово казва, че не е угодно било на Бог, защото само им имаше това право. И някакси притиснат от обстоятелствата, Саул избра да принесе жертвата и да изток се казва, не исках да влизам в бой, да ме нападнат филистимците, преди да съм отправил мома. Някак си мислеше си, че това принасене на жертва е някакво вълшебство, което ще му направи да спечели. А всъщност Божието слово към него беше да чака. И в случая не той не трябваше да търси някакво вълшебство, да се избави от притесненията си, а да чака и да изпълни това, което Бог му беше казал чрез Самуил. И за мен е поразително колко много тази история прилича на една история няколко глави по-рано в 7 глава, която се случва реално не знам колко на брой години, но преди още Саул, изобщо преди Израел да си поиска цар. 7 глава описва една много подобна история. Аз няма да ви чета цялата, но ако искате, после вкъщи прегледайте тези глави. Но там описва историята, в която Самуил говори с Израел, сключват завет, че ще оставят идолите, че ще служат на Бога и в момента, в който се събрали да принасят се изгаряне, филистимците виждат, че са се събрали и идват против тях. Пак са повече, пак са по-силни, ситуацията е много подобна. И тогава, това е 7 глава, от 9 стих, от 8. Израелтяните казаха на Самуил, не представяй да викаш за нас към Господа нашия Бог, за да ни избави от филистимците. Затова Самуил взе едно агне с окалче и го принесе цялото за всеизгаряне на Господа. И Самуил извика към Господа за Израел и Господ го послуша. Когато Самуил принасяше всеизгарянето, понеже филистимците се приближиха да се бият с Израел,
В същия ден Господ прогърмя със силен гръм върху филистимците и ги смути, и те бяха поразени пред Израел. И се казва, че са ги гонили, после са ги победили, и след това в 13 стих се казва, бяха победени, не дойдоха вече в Израелевите предели, и Господната ръка беше против филистимците през всичките дни на Самуил. Всъщност, без да се бият, но изпълнявайки Божията воля, те успяха да победят, разбира се, чрез чудно избавление филистимците. И това, което ми прави впечатление, е реакцията на Самуил и съпоставяйки с реакцията на Саул. Саул се оплаши и принесе в си изгарянето и търсеше някакъв човешки начин да се справи с проблема, докато Самуил казва, не представяш, викаше към Господа и си гледаше в си изгарянето. Ето от 10 стих. Когато Самуил принася се изгарянето, филистимците се приближиха да нападат. По същото време, но той принася се изгарянето. Много ми прави впечатление, когато един Божий човек отива да върши Божието дело, той не се отклонява нито наляво, нито наляво, независимо какво става. И това с колкото и да са трудни обстоятелствата, той си гледа пътя. Гледа си пътя и гледа това, което Бог му е казал и му открил. А Бог има грижа за останалото. И някакси, нали, се поставяйки двете истории, не може да ни направи впечатление. Това не може да го отмине. Самуил искаше да върши Божията воля, а Бог се погрижи за останалото. Това е когато обстоятелствата са твърде страшни. Знам, че много често ние се притесняваме за неща много по-малки в нашия живот. Но тук Библията ни разкрива неща, които са ставали големи. Това зависи от живота на много хора. И на самия човек, който взимаше решението, в случая царя или пророка. Неговото решение, което беше продиктовано от упование в Бога, а не от притеснение, от обстоятелствата, то беше добро. И произведе добър път и Бог направи нещата, както разбира се ни се иска. В случая. Но какво става, когато нещата наистина са зле? Ще ви дам един пример с Хъдсън Тейлър. Той е бил един от пионерите мисионери в Китай. Със сигурност не е лека работа, със сигурност има голямо призвание, но през 1900-та година четах за него, че преживява нервна криза. Всъщност изпада в пълно умствено и физическо изтощение, отива в Швейцария да се лекува. И в същото време избухва въстанието на боксерите в Китай, което посича 58 негови колеги и 21 деца. И тази вест го настига точно в Швейцария в клиника, в която се лекува. И поставен пред това обстоятелство, той признава на жена си, явно и пише. Не мога да чета, не мога да мисля, не мога дори да се моля, но мога да се уповавам. Е нещо, което трябваше да помисля малко, като го прочета. Казва, не мога да правя тези неща, които обикновено правя, дори не мога да извикам към Бога да се моля. Един тотално не знаеки защо се случват всички тези неща. Но казва, мога да се уповавам на него, че той знае защо се случва и че той има някакъв план. И знаем, че това е историята, че всъщност кръвта на светиите му става семето на църквата и тя се разраства много. Но когато е трудно и когато облаците се сгъстят и ние не виждаме по какъв начин ще дойде избавлението, тогава всъщност това, което може да правим, е да се уповавам. Да разчитаме на Бога. И си мисля, че това е един от отговорите, които имаме на притеснението. Мисляйки си за моя живот и за случаите, в които аз съм се притеснявал, съм виждал, че всъщност Бог иска да ме научи не на друго и забавя отговора си не за друго, а за да ми помогне да му се доверя и да разчитам на Него. Спомням си, че чакахме повече от 2 години Стефан, големия син, който
сега е на 8, когато беше малък, имаше проблем с повръщането. И това ми е притеснило немалко случаи, в които съм се притеснявал. И си спомням тогава, че от притеснение взимах решения, които може би са изглеждали смешни, може би са били грешни, не мога да съдя, но знам, че не са били това да търся Бог, а да търся човешката помощ. Също не знам защо тогава, разказвам ли малко, защото е свързано, имах увереността и знаех, че Господ ще ме помогне, някой ден ще се излекува, но не знаех кога. И през този период, в който той имаше по-тежки неща, и случваше се да повръща дори кръв и просто като виж едно малко детенце с такъв проблем, нали, още повече е твоето. Кажи как да не се притесняваш, но това притеснение заведе до не един и двама доктори, до не едно и две изследвания, до не едно и две лекарства, но нямаше ефект. Господ просто постепенно и бавно след третата година му затвори тази клапа, която не се затваряше и всъщност той порасна. Сега няма този проблем, слава Богу. Понякога Бог отговаря така, понякога отговаря друго яче, но това, което е важно в случая, е нашето отношение към Него. В смисъл, през това, което преминаваме, доверяваме ли му се и търсим по всякакъв начин да оправим нещата. Наистина, притеснението от обстоятелствата е основното нещо, което ни се случва, но винаги имаме избора да разчитаме на Него, колкото и трудно да е. Следва в живота на Саул един друг пример за едно друг вид притеснение. Ще прочета малка част от 15-та глава. Така той се закрепва на трона, побеждава, водят непрекъсната война с филистимците, но Господ все пак благославя и го подкрепя. И след това в 15-та глава на първа книга на царете, той му дава една задача. Да отиде при амаличаните и да ги изтреби. Имаше причина за това, но задачата беше да не оставя нищо живо. Докато знаем от историята, четейки, че Саул остави някои от животните, остави царя жив. И почна Самуил, като почна да го пита защо да прави това, той почна да се оправдава. За по-добрите народът искаше да жертва, така. Нали, тук е известният стих, който Самуил казва, че послушанието е по-угодно от жертва. Но това, което всъщност прави впечатление е на 15 глава, 24 стих. Тогава Саул казва на Самуил, когато си признава, се казва, съгрешив. Престъпи Господното повеление и твоите думи, понеже се оплаших от народа и послушах техния глас. Всъщност, тук говори за едно притеснение от хора. От това, сега той е царя, ама какво, как другите, как ще реагират, като това им забрани? Те са искали да вземат тези по-добрата плячка от превзетото. Но той казва, че се оплаших от народа и затова послушах техния глас, вместо да послушах Божия глас. И всъщност, тогава Бог го отхвърля. Това е момента, в който Той го отхвърля, казва и се разкаява, че го е направил цар. И това притеснение от хора всъщност изиграва много лоша шега на Саул в този миг. И си мисля колко след това се говори за Давид и се говори за някои негови случки, които ми се иска да съпоставим просто като начин на реакция. Защото е важен избор в случая на човека. Саул избра да послуша хората и загуби. Загуби царството си, загуби даже в 16 глава, 14 стих се казва, че Господният дух се беше оттеглил от Саул и зълта от Господния. Тоест, той направи всички. Той се притесняваше в момента, в който наистина Господният дух беше с него. Аз не знам как става това. Знам как е ставало в Стария Завет. Обаче, казва, той имаше всичко необходимо да бъде цар, да казва и да го слушат. Но някакси той се притесняваше. Докато Давид, още преди да бъде цар,
Знаете, бягаше, беше в пещерата и това е по-натам в 24-та глава. Казва, когато Саул влиза в тази пещера, където се крият Давид и още 600 мъже, и тези мъже виждат, че Саул е сам. И Саул гонеше не само Давид, а всичките тези мъже, 600 на брой. И това бяха, някои от тях бяха престъпници, някои от тях бяха силни мъже, бяха бандити, те не случайно бягаха. Не знаем точно какви са били, но се казва, че се събираха около Давид такива хора, които бягаха от Саул. И те всичките щеше да им бъде по-добре да го убият. Обаче Давид каза не, да не дигна ръка против Господния бойник и се казва тогава в 24 глава, 7 стих, че той възпря народа, тези 600 мъже ги възпря. Всъщност не се притесняваше от тях толкова, колкото искаше да спази Господната заповед. Каза, няма да дигна ръка против Господния помазан. И всъщност се замислих колко хубаво е, когато вместо да мислим какво ще си помислят другите, мислим какво Бог има за нас и какво Той иска да правим, какво Той иска да направим случая. Знам, че много често се свежда до простичкия избор за какво ще мислим и какъв избор ще вземем. Притеснение от грехове. Има случаи, в които нещо ни тормози, нещо, което сме извършили и непрекъснато ни човърка. Не знам, чувствали ли сте се така, но това притеснение всъщност има само едно решение и колкото по-дълго го избягваме, толкова повече то би се задълбочава. Решението е да се върнем при Бога и да се покаем за това нещо, да изповядаме греховете си. Първото послание на Иоанн говори именно за това. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости, да ни очисти. И казва втора глава, и пише ви да не съгрешите, но ако съгрешите, знайте, че имате ходатай. Тоест, не да се притесняваме, че нещо има гнило и ние сега какво ще правим, а наистина да се връщаме при Бог и да изповядваме тези неща, за които съвестта ни говори, че всъщност сме съгрешили. Притеснение от лукавия. Живота на Саул, като че ли до тук, поне до този момент, нямаше такъв вид притеснение, но не знам дали ви се е случвало понякога да се притеснявате за нещо без да има видими причини за това. Без обстоятелства да ви притискат, без хората да си мислите хората какво ще кажат, без нещо да сте извършили, че съвестта ви да ви тормози. Просто е така, идва такъв вид притеснение. Спомням един сън, който сънувах, който трябваше да говоря пред повече хора. И този сън беше следния. Аз говоря нещо, а един по един всички си излизат. И накрая никой не остана. И всъщност говореше за притеснението, което има в мене. Как ще се представи, какво ще стане, как ще реагират хората. И всъщност знаех, че това притеснение не е от някакви обстоятелства, а именно от дявола. Иска да ни накара да се тревожим за нещо, което няма смисъл да се тревожим от него. И не случайно за това говори апостол Петър в посланието си. Казвам, че тези неща се случват, но ние имаме едно решение на наша страна. Това е посланието на първото послание на апостол Петър, 5 глава, 6 стих. И така, смирете се под мощната на ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за нас. Бъдете трезвени, будни. Противникът ви, дяволът, обикаля като ревящ лъв, като търси кого да погълне. Съпротивете му се, като стоите твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви по целия свят. Исус казва, че дяволът е наш противник и обикаля и би трябвало нашата реакция да е съпротива, т.е. борба. Това е една борба. Понякога притеснението и страха е толкова силен, че някакси човек не може да се представи, че може да реагира по друг начин, освен да
да се затвори в себе си и просто да се тревожи. Наскоро имахме такъв случай с познати, като жената просто разказваха ми за нея, че се притеснява, че нещата вкъщи не са и чисти и до такава степен, че просто почти стига до лудост. И това са такива неща, които не може да кажем, че те са от обстоятелства, не може да кажем, че те са отвън. Това е реакция, която явно има нещо зло, някое зло сила, което е тормози, нещо от лукави. И нямайки вярата и нямайки съпротивата да стоиш твърдо във вярата, човек много лесно може да се поддаде, за съжаление. Как се справяте вие с притесненията? Изпитвали ли сте тези неща в живота си? Това беше въпрос, който да помислим. Може би после да дискутираме, Мариана, благодаря, че дигаш така. Но искам да мислим върху това. Да мислим, че ако оставяме притеснението да породи в нас страх и взимаме решения на база на това нещо, виждаме пример от живота на Саул, че нещата се случват, но не добре. Вървят в посока, но не в добра посока и накрая Бог го отхвърли да е цар. Защото от него зависеха много неща. Не беше обикновен човек. Знаем, че направи хубави неща. Казвам, че той е бил само негативен образ. Беше първият цар на Израел, имаше победи. Но някак си, оставяйки притеснението да определя неговите решения, той избърка. И виждаме, че Бог не го обвини веднага. Той имаше търпение към него. Знам, че и с нас така. Но някак си, като се случват тези трудни неща в нашия живот, вярвам, че Бог иска да ни научи именно на това. Да уповаваме на Него. И да знаем, че Той се грижи. И дори да не се погрижи по начина, по който ние си мислим, да знаем, че ще се погрижи по начин, по който е добър и Той ви избрал. Четахме ответ по 40-ти псалом, искам да ви върна накрая към него. Защото там говори много за решението на проблема с притеснението. Казва, че е чакал с търпение Господа, който се е преклонил към мен, че изведе душата ми, изведе ме от гибелния му, сложи нова песен в устата ми. Казва, блажен човек, който възлага упованието си на Господа, а не към горбилите, не към нещата от този свят, а на Господа. И след това е много интересно, какво натам говори за видовете притеснения, за които и ние говорихме. Има 12 стих. Обкръжили са ме безбройни измини, постигнаха ме беззаконията ми, притесненията от това какво сме вършили и греховете ми. И ние казахме вече, че това има решение. И това е да се върнем при Бога и да се покаем. И след това продължава и за този друг вид притеснение, за което говорихме. Притеснението от лукавия. Той казва, нека се посрамят и смутят заедно всички от тези, които търсят душата ми, за да я погубят. Казва, нека се обърнат назад и се опозорят от тези, които се наслаждават на нещастието ми. И аз си мисля, че не говори толкова много за хора, колкото за лукавия и неговите ангели, които и наистина се наслаждават на злощастието на човека и искат да погубят душата ти. И казва, аз ще се радвам обаче, ще се веселя в тебе, защото ти ни помагаш. Помощ моя и избавител мой си ти, Боже мой, да не се забавиш. Всъщност остава с тази увереност, че Бог ще му помогне. Независимо, че сега са го обкръжили злини, независимо, че може да е нападнат и да се притеснява за душата си, независимо, че може да има обстоятелства, той казва, Господ се грижи за мене, а края 17 стих и е помощ моя и избавител. Надявам се да ви беше полезно този размисъл. Аз продължавам да мисля, защото макар да са минали години наред и да съм преживявал различни неща, знам, че Господ продължава да ни учи и иска да сме ученици в Неговото училище, така че само ли се надявам Господ да благославя и вас да се притеснявате по-малко, да уповавате на Него повече, да разчитате, че Той ще се погрижи. Нека да имаме малко време да се помолим.
знаем от Словото Ти, че Ти царуваш, че си силен да извършиш всяко нещо в този свят. Знаем от Словото Ти, че си заслужава да уповаваме на Тебе и да разчитаме. Знаем и в живота си колко често ни е трудно това и колко често прибягваме към решения, които не са Ти угодни в този свят. Ти искаш да се обърнем към Тебе. Моля Те, насочвай погледа ни, моля Те, учи ни, моля Те, благослови ни сега. Дай ни Твоя мир, който си оставил, който си казал да не се притесняваме. Наистина, Исусе, благодарим Ти, че ни оставяш Твоя мир и че можем да го имаме в живота си. Помогни на всеки от нас, ако го няма, наистина да го потърси и да го намери. И благодаря, че се грижиш толкова много за нас. Благослава ни името. Амин. Скъпи приятели, имаме гости от Швейцария, всъщност сестра ни ги доведе. Пастър Филип Йоанна фон Орели от немската част на Швейцария. Но те говорят френски, аз ще превеждам от френски. Голямо удоволствие да бъдем пред вас. Ние сме в отпуск, ваканция за 3 седмици в България. Имахме възможност да посетим вашите планини, най-вече централния Балкан. Защото обичаме планините. Швейцарци. Как няма да обичат планини? И в планината срещнахме християни. Имаше лагер. В една лека колиба. И от една църква в Троян. Беше много сърдечна среща. И ние посетихме миналата неделя тяхната църква. Една 50-та църква, а Троян. В Троян. И сега посещаваме една реформирана църква при вас. Аз съм пастир и с жена ми в една малка селска църква, а къде да живи? Близо до Цюрих. И тази седмица, и скоро ще направим една седмица лагер с деца. И
ще ни помагат за този лагер. И защото не сме вече толкова млади. И сме и се радваме за това. Това нещо, което до сега не сме правили и сега смятаме да го правим. По този начин считаме, че ще достигнем и до родителите на децата. Това е пионерска дейност в нашата църква. Имаме една нещо като домашна група от две семейства. И смятаме, че то ще се развие и дори след като ние минем в пенсия. Аз искам да ви напомня, с следващата неделя службите от 10 и от 18, пастор Боговест Николов ще води и ще има отслужване на Господна трапеза. В сряда молитвеното от 19 часа, 7 часа. Вестник Зорница отзад, който да си взел за месец юли, може да го направи. Не знам дали има други стъпки, ще бъдат подлагани на съобщение. Да предам поздравите от дълготелци, от обществото там, което е част от нашата трапеза. Грижа сестра Пепа и брат Георги Михайлови са там, както знаете, и сега има развитие, не стигна от Господна трапеза. Интересното беше, че днес в 5 часа за втори път ще да посетят едно село Весово, където има много поле за работа. Така че не са малко хора, но са отворени за други села на около. И нека да се молим за тях. Нека. Добре. Песента, с която ще завършим, е номер 438. Господ ще промисли в люка добро. По времето на тази песен ще съберем и дискус за издръжка на църква. Номер 438. Господ ще промисли в люка добро. Oh, yeah.
и през реките те няма да те потопят. Когато ходиш през огъня, ти няма да се изгориш и пламъкът няма да те опали. Защото аз съм Йехова, твоя Бог, Святият Израилев, твоят Спасител.